състезателка е Бояна Кален, европейска шампионка за тази година. Пожелаваме и късмет. Прекрасни бухалки. Много силна, много концентрирана. Бояна продължава изключително успешното си участие на това световно първенство. Бояна се преоткри на килима и в залата по художествена гимнастика. Тя премина през така едни доста трудни етапи последната година. И лично аз от опита и наблюденията и годините, които съм била в залите по художествена гимнастика, трудно съм виждала някой след такъв срив да се изправи и да продължи. Тя не само се изправи, а като истинска кралица продължава да се състезава и да се бори за...